Включени блокажи. Майко! За малко обладива, брато. Нещо за младите, тъй като ти се занимаваш активно с крипто, не е тайна. Младите просто се чудат и сигурно постоянно те питат: имам определени спестявания, да си купя ли мечтаната ми кола или да ги инвестирам в определено крипто. Какво би ги посъветвал? Аз бих ги посъветвал да си инвестират парите в себе си, в техните знания, в капацитета им като човек, говоря. Тъй като без значение дали си купуваш крипто, акции, имоти, това нещо може да стане, може да не стане. Единственият начин как според мен човек може да забогатее така повече, когато добие знанията необходими за да забогатее и стане просто човека, който изкарва парите. Това какво означава? Това означава да имаш умствения капацитет и да имаш дадените навици, да имаш дадените човешки качества, които ти изкарват пари. Не случайно, да кажем, Бил Гейтс, ако го сравним с един средностатистически човек, без значение дали е българин или не, това какво виждаме е, че те и разполагат със същото време. Въпросът е те как си го разпределят, какво правят за това време, и просто аз по него виждам по този начин, че е много важно човек да си максимализира стойността на времето, което полага и отделя върху даденото нещо. Ако наистина беше така, да кажем, тези, които работят здраво, че те ще изкарат така най-много пари, то по тази логика хората, които работят по строежите или чистачките, щяха да са по-богати от Бил Гейтс. Но уви, това не е така. И именно поради причината, че качествата, които ти изграждаш и знанията, които ти получаваш на база това колко време реално си положил, ще ти изкарат пари. И всъщност по този начин можеш да си максимализираш стойността. И е много жалко, между другото, в днешно време как виждам хора да искат само пари. Ти хубаво искаш пари, въпросът е как ще стане без ти да си положил труд и без ти да имаш качествата, които ще изкарат пари. За малото поколение това, което бих казал, е да се фокусират само единствено върху себе си. За купони, за жени има време. Имаш цял живот. Важно е обаче ти да използваш времето, в което ти си най-продуктивен, времето, в което най-бързо попиваш и си буквално като гъба, да го използваш върху твоето личностно развитие. Жени и купони, пак казвам, винаги ще има. Другото, което е, че ако си достатъчно компетентен, работиш всеки ден, 365 дни в годината, не е възможно да не ти се получат нещата. Да, може да имаш много провали. Да, може в началото да ти се струва трудно и да имаш доста грешки, но това е част от играта. Това е, което бих казал. Всеки втори гледа и си пита какво е това, бе, брат. Включени блокажи. Майко! За малко обладива, брато. Не, това бате с блокажи. Да. Това си трябва с блокажи, защото отива ляво-дясно. Става леко ужасно. Не си знае гумите. Това е истината. Включваме си ги блокажите, защото да не се тръснеме някъде. Това е наистина автомобил, с който може да си правиш много кеф, забавна е, изглежда уникално, луксозна е и само хубави неща мога да кажа за автомобила, тъй като наистина има защо да се кажат само хубави неща за него. Плата е един път.